Здравейте, казвам се Надежда Цанова и съм класически музикант. Един от носителите съм на ключът към кампания за бездомни животни към Софийска община, която се казва Бездомен или домашен. Тук сме днес, за да предам този ключ на принцеса Теодора фон Аусберг, която междувременно и успява да открие фондация в помощ на бездомните животни и децата в нужда. Вярвам, че тя ще постигне много успехи и напредък в тези каузи и пожелавам на добър час. Благодаря. Тя ще ви разкаже малко повече за фондацията и за нейните каузи. Благодаря много. Голяма чест да приема този ключ и също много се радвам, че като родена в България, пак мога да се върна след много дълги години и да мога да помогна на каузите тук в България и също в чужбина. Слогана на нашата фондация е, че ние празнуваме живота. Всяка душа, която може да спасиме, дали животно или дете, ще бъде за нас голям успех. Много е важно като човечество пак да намерим една обща база, на която да се обединиме и да почнем пак да се осъзнаваме, да респектираме натурата, животните, да предадем тази любов на децата и на младежите. Моля, посетете нашата вебсайт, за да може повече да разберете и да следвате с нашата мисия и с нашите каузи и какъвто прогрес напредък правиме. Много ще се радвам често да мога да излъчвам също видео чрез YouTube, чрез Instagram, посетете ни там, където ще говорим повече и повече за настоящите проблеми, които ще ги Ще ги адресираме и за нашите успехи и за нашите ивентс. Проблемите са много сериозни, но ние гледаме да... Моята мисия е да постигнем сърцата на хората чрез изкуството, което е един универсален... Изкуството е един универсален език, с което смятам да може да стигнем душите на хората по-лесно. Но в действителност проблемите са също много сериозни, но не искам да конфронтирам хората толкова брутално с действителността. Искам хората да се радват и да ни помагат колкото може в нашите каузи. Благодаря. Аз като артистичен директор на фондацията отново искам да кажа, че поемаме отговорност и инициатива да организираме различни тип мероприятия, които ще бъдат в помощ на бездомните животни и на приютите в България. Благодаря.